Иван Иванов се казвам, на 21 години, от село Бенковски до Пловдив. Занимавам се с писане на статии и електронни книги през интернет за чужди издатели. Макар че може да изглеждам леко арогантен, хората ме смятат за женкар. Жените ме харесват. Кой не харесва чаровен млад мъж, леко интелигентен, но недостатъчно учи да ги плаши и естествено много скромен, като мен. Чакай, не ме бутай. Спокойно, не. В момента нямам приятел. Не бих отказал Фенки да има. Даже така да се съберат повече. Не. Винаги ще е в плюс. Айде. Моя екс-фактор е музиката. Опа! Добър вечер! Най-обичам някой да ми излезе на сцената с опа. Съжалявам. Коя песен си избрал? Избрал съм Бохемската рапсодия на Queen. Но ще направя своя интерпретация на тази песен. Надявам се да я харесате. Заповядай, това са твоите 3 минути на сцената на X-Factor. Благодаря. Да ви чуя публиката! Тук ли сте? Добре? Real life, is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes. Малко е зен ли? World Cup. Абе, това защото няма зрят от вас, искам да ви чуя още веднъж. See? Yeah! I'm just a poor boy. I need no sympathy because I'm easy come and easy go. A little high, a little low. Това е. X-Factor, журито, публиката, нека да започне. Това е тук, една песен специално за вас, защото съм дошъл тук заради теб и теб. Притеснен? Да, малко, но аз следвам светлината от прожектора на сцената, огрята и повярвай ми цитат. Аз печелих X-Factor от моята уста, за това... Споко, брат, хвани тая чаша. Споко, брат, поздрави от нашата маса. Споко, брат. Опа, що свърши? О, ужас. Спряхме го малко. Проблем. Иване! Да? Това с рапсодията, бохемската, беше някакъв каламбур, надявам се, или не знам какво беше. Беше някаква лоша шега обаче. Това с Queen в началото беше наистина като някаква кръпка, абсолютно безмислена, зле изпълнена и ти трябва да го знаеш, защото ако се чуеш какво се е случило... Много добре се чух. Сигурно няма да се качиш на сцена още поне няколко години. Тук сгреши. Сигурно аз бъркам често, така че е възможно. Но беше, как да кажа, едно гадно пърцеливо изпълнение, ако мога така да го нарека. Така е. Мария. Тази обещаваща хиперактивност в началото създаде такова очакване у мен. Обаче ти с изпълнението си така ме плесна с един чук отгоре, че ме заби на стола и аз не можах да мръдна, защото единственото, което видях в него, беше едно музикално извращение. Усещането за мяра е най-важното човешко качество, което всеки човек трябва, ако не му е вродено, да го възпита. При теб, Иван, нямаше никаква мяра. Нито музикална, нито поведенческа, нито каквато и да било. И това не е добре. Тотално се изложи. И аз ти казвам не. И аз ти давам не. Аз ти давам едно голямо не. Не. Дойдох тук направя, защото не ми хареса факта, че не можах да забавлявам публиката. Искам да забавлявам публиката. И може ли за един финал така и без това се тръгваме всички? Нека публиката реши. Искате ли това да се случи? Аз предлагам следното. Ти си пускаш парчето, продължаваш да си правиш кефа. Ако не ви харесва, почвате и си излизате и това е. Но изчакайте да чуете. Ако не изчакайте... Давай. Пуснете Can't Hold Us, моля ви, инструментала. Yeah! Alright, okay. Let's get yo! Малко с мяра, така? Абе, каквото и да е. Нали ще позабавлявам аз?
but it is what it is, what it isn't. Looking for a better way to get the best of Getting on the internet and checking a new hit, get up. First shot, pimp strut walking, a little bit of humble, a little bit of cautious, somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Публиката не можа да го издържи, но това не стопи самочувствието на Иван. My posse's been on Broadway and we did it all. Yes! Au! Yes! Не продължавам! Yes! Yes! За мен аз печелих X Factor. Преживяването е просто уникално и искам да го изпитам отново това нещо. Това е X Factor. Аз го спечелих. Иван не е спечелил X Factor, защото шоуто продължава.